Здравейте! Направих едно видео, но се оказа, че това, което съм записал, не се е, самата музика от програмата не се е записала и започвам наново. Но няма проблем в това, няма да се отказвам така или иначе. Ще направя една песен. Вие сигурно ще знаете коя е. Ще познаете с свирането, ще видите коя е. Ще ви покажа лесен начин за правене на инструментал. Или поне аз как го правя. Започваме с темпото. Така. Ще ми трябва една флейта. Флут. Окей. Добре. Сега това ще ми е канал за флейтата. Така. Не. Тук нещо объркахме някой от само секунда. Да. Тук това не е така. Ще го поправим. Да, намерих го. Записваме отново. Това ми бърка и ще го махна. Ще отвам тази. Ще го направя с горен тон и долен тон, за да звучи по-добре. Ако си сте така песента, пишете в коментарите. Най-вероятно ще се сетите, но... Ще добавя едно пиано, за да ми е като подложка на тази флейта. Окей, само че ще е в различен канал. Мога да добавя, само преди това ще го квантазна. Това видео няма да е много дълго, защото искам да видя как предишното го бях направил 30-40 минути и се оказа, че не се записва звука. Сега ще запиша само Basic Skill, ще е това видео, как най-просто да си направите мелодията. В другото може да продължа да добавя и drums, snare, crash, ще видим. Това ще го квантайснем. Само за да придобиете представа как аз ги правя
нещата и може пък на вас да ви е от полза, който се занимава с музика. Но ще добавим второ. Ще искам тази също, за да не се разминават с такта. Нещо не ми хареса мястото, на което ги сложих. Може би ще е ето така по-скоро. И ще добавя нещо към флейта, за да нещо липсва. Знам какво трябва да добавя една нота. Ще го направя в друг канал, защото ще замести. Ако го рекордна тук, вижте как замества вече съществуващите ноти. Искам да добавя нещо, не мога да го добавя, ще да ги замества и ще направя друг канал, който ще е пак с флейта. Флют. Да. Така. Точно това целях. Нещо не ми харесва как е. Крайно. Може би. Тук нещо не ми харесва тези. Ще ги презапишем. Не.
Супер. Ами, мога да добавя едно пиано за накрая да ви покажа и за сега това ще остане. Може в друго видео да направя и дръмс и другите снери, другата част от песента. Пианото, че не си е записал там, където не трябва. Може би в четвърти канал. Трябва всичко да ви е разделено, за да се зареди както трябва. Не да са в едно. Звучи така, защото го има на две места. Ще го махнем. Quantize. Quantize again. Това е сега. Благодаря за гледането. Пишете в коментарите, искате ли втора част. И това е. До скоро.